Тръгваме за лагера! Здравейте! Това е началото на нашия лагер. Сега ние вървяхме дълго в планината и стигнахме до това красиво място с хубава гледка. И сега ще стреляме с рекета. Давай. Добре, вземете си. Я кажете какво ядете вие? Месо, картофи и салата. Много вкусно ли е? Намерихме мъх от север. Северната част на ръчето. Северна. За разлика от коя част? За разлика от частта на юг. И тук Значи, добре. Сега, може ли кафява? Ние правим карта на тази област тук, където се намираме. По координати и по посока. Ние това ще първо. 4, 5, 6, 7, 8, Там. Не. Юг е там. За едно там. Тук. Едно, две, три. Тук се пада. Виж как това де факто се пада. Виж, дай. Това се пада ето всичко. Следващия. Я да видя, ви открихте ли всички точки? Ами, имаме синя, лилава, жълта и оранжева. Старт! Така, не е лошо да се облечете. Да правим една следобедна закуска, искате ли? Стреляй, Томи. Първи е Боби. Давай. Стреляй. Мишо, стреляй. Браво. Айде да станете някъде, да се станете просто. Където искате. Природни елементи. Я? Да видим. Аз нарисувах къща с трева, с цвета и зелена. Това е такова. Това е моята къща. Кой дете? Къде може да би спринил? Добре, образователно. Я да видим. Много ли фърти? Казваме една буква. Тази буква трябва да изборим всяко от тези неща. Ония път винаги от южната част на... А от северната какво има? Много! Да, там има. Така че ние така отиваме.
return of the Mac. Get 'em what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Ме е страх. Аз там не мога да слезна. Слеземе и се опитваме да не падаме. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, I'm my INDEPENDENT shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the 4 truck busting. Halfway across that city with the black crush shit. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people, spread it across the country. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give it to the Кой сме ние? Най-добрите! Качихме! Като? Най-добрите! Само така, бойци. А след малко, като и стане 12 часа, ще имаме един урок. Защо точно 12 часа трябва да ориентираме в горски среда? Каква роля играе слънцето в 12 часа? Някой може ли да каже? Той точно над нас. Защото става точно над нас ли? И вижда се ясно и какво ориентираме тогава? След като тялото ставаме с гръб към? И разпънати ръце на страни. Слънцето! А вчера с какво се ориентирахме ние? Карта и компас. Компас и с какво бяхме в долу при реката, където имаше много дървета. Мъх! И ще пробваме да намерим къде е севера. Хайде, кой знае, Илана, кажи как ще разберем къде е севера. Като да станем при към слънцето. Вчера учихме как се ползва компас. Да проверите къде е север. Аре! Компасът в момента сочи на север. Натам е север, Я да видим. натам е изток, натам е запад, а назад е юг. Боби, кажи какво ядеш? С рис. Браво! Правим белезници. Научи какво за тези белезници? За всичко. За багаж. Да вържим нещо друго. Някой може ли да обясни какво правиме? Този тук изкараш от тук. Осмисля се една очичка. Защото е си. Не ли така? Или дърва. Искаш да можеш да баба или дядо. Едно дървенце тук, едно дърво тук. Паса, след профит. Левата ръка, правите се кръга навън. Двете кръги, които са една в друга и пасаш. Ти правиш това една в телевизия. Ляска ръка. Левата ръка, правите се кръга навън.
където имаш белезници. Хем имаме оса, хем имаме една ушичка. Вижте. Това е, направи така ръката. Седна, това е тук на колата или нещо. Виж, тук е слагам на другата кола. Значи, тук този възъл от мишата, толкова израд няма как да отпусти. Сега имаме обучение по как се оцелява в планината без ток и вода. Защото, нали знаете, ние сега имаме алпийска подготовка. Трябва и това да можем. Хората оцеляват на палатка, ние поне имаме хотел. Нали? Я кажете какво е. Значи, разделе. Салата, кофтето, чипс и глутеница. Телефон с шише с вода. Да, браво на вас. Да. Ние отиваме на колко за планината. Много красива река. Правиме огън в гората. Ето сега събираме. Учиме да палим огън с нещата, които намираме в местността. Преди малко казах, че изсъхване с упражнение от животните е идеално нещо, по така да имаме. Сега ще кажем и ще стане. Сега събираме листа леко-леко и слагаме. В момента събираме палки за лагерния огън. Както виждате, това само много пари. Кой сте вие? Най-добрите! Гладни ли сте? Да! Добре, bon апетит! Благодаря. Моля, Сега правихме давай. лагерен огън, а сега ще обядваме. Пикник в планината. Какво имате я? Кажете, какво имате я? Мусака и... Мусака. И хляб. Макар в условията на Survivor, нали така? Да. Сега пренесохме всички тези дървета. Здравейте! И се потрудихме много. Добре ден! Само вие дайте. Ядем банани, вкусни банани. Пашеш така, е така, политически си, спали. Само диша на малко огън. Може да видиш колко да си как ще Да, но спи. Това ми беше първия лагер и аз много го харесах, че даже не исках и да се връщам. И на мен също ми беше първия лагер и пак ще дойда на летните лагери. И на мен ми беше първия лагер. Това не беше първия лагер, но пак беше много забавен. Сигурно най-забавен. Това са страхотни возила за лагер. Ето пред в лимузината все едно водиме делегации, но това не са делегации. Това са деца, нашите делегации. Най-важни делегации от живота, който имаме. Нашите деца, нашите възпитаници, нашите бъдещи. Това си мене, към това казвам. Ето, влезнахме в София. Как си изкарах? Добре ли беше пътя? Да! Добре. Я кажете как ми на пътуване? Супер! Кой беше лимузината? These feelings just begun. Saying things I've never said, doing things I've never done. Oh my God, when I see you I shoot it right. But I'm frozen in motion and my head tells me to stop.